И здравейте, приятели! В днешния епизод ще взимаме Hypercharge безплатен от шопа и един Legendary Star Drop. Защото Hypercharge ивента се тръгна много бързо, играта реши да ги пусне за извинение за тези, които не са можали да ги вземат. И допълнителен Hypercharge. И нека да почваме. Ботове са. Не знам колко са ботове, ама дано. Слаби са. Така де. Така да. Оцелен, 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 убит, оцелен, неоцелен, помощ, help me. Здраво, ти какво мислиш за Бъстър? Добър герой ли? С това Hypercharge го направиха най-силния герой почти. Не Той знам. има ли Hypercharge? Той има най-хубавия Hypercharge. Hypercharge му е да стънва хора безкрайно. Ултимейта му е безкрайен. Тая ще е ланшот. Умри. Той Бъстър е нов герой. От предния мегапик. Ела. Скочиме. Тоест, скочи на грешния човек. Перфе. Пляген. Но, имам мисии. Не съм Дано пак ботове. Засрамваш не. Той има готиня скин на Елприм. Оня мечето. Драго, седи до мен да се зареждам супера. Умри. Айде де. I'm the Snoop Dogg. Бера. Умря. Умри! Не. Май ти умря. Май не, аз просто умрях. Не май, аз умрях. Тя им бия много демидж, бе. Ела. Нападко, момчето. Май те бият много демидж. Гледай да не те ударя. Добре си. Долу-горе. Не. Hello, Отдъхна се. it's me, hi. What are you doing? Не. Ланшотнах пайпера им. Верно. Ланшотнах Брока. Пайпер сега най-силният герой сега в момента, май в играта. С тия хайперчарджове изобщо не е най-силния май. Ника туди с това Иланечо. Бара. Бере. Ивче. Тя ти би много повече демидж, отколкото аз. На нея. Ой! Давай! Yes. Далеч от моите пауъри. Чули ма далеч от моите пауъри или ще съм токсик. Добре, взимаме Legendary Star Drop и Hypercharge. Така, първо Legendary Star Drop. Да видим какво... Да падат нов герой. Така, аз още не ми излязва на екрана. Добре, 3, 2, 1... Айде де. Са нов герой. Падна ми са Star Power на Фанг.
за тим убиване. Тим лайф. Къде е това? Не то същата, а другия. Така. Драго, поне да се паднеш с другия, но както и да е. Хайперчарджа. На кой ще е? И... Айде де. Отварям Hypercharge. Не упремо. На Бул! Котабу. Бика? Да, и аз го имам. Аз исках, може би, на Леон, Дайнамайк или на този, как се казваше? Упремо. Да. Ами, да, това мисля да е от епизода, хора. Чао и до следващото видео.